Земя като една човешка длан, но по-голяма ти не си ми нужна. Щастлив съм аз, че твоята кръв е южна, че от кремък твоя стар Балкан. Какво че виха вълци чакали из твоите полета и гори, соне с които бяха с теб добри. Ти бе добра, но злите не пожали. Земя като една човешка длан, ощупи се в тази длан сурова. Стакана слизам тиската отрова и кървавия турски ятаган. Търговци на кутюни кръв човешка продаваха на дребно твоите пръст, но паднаха под теб с пречупен кръст. Че беше малка ти, но беше тежка и стана чудо. Смъртю смърт по-прав. Усмихнаха се чардакли къщи и заплющяха знамена могъщи. Път се ширна, радостен и прав. Сега цъфтиш набъбва чернозема под ласкавите български ръце. Дъхти на здравец твоето лице и нова песен вятърът подема. Земя като една човешка длан, но ти за мен си цяло мироздание. Че аз те меря не на разстояние, аз обича от която съм пиян.